Kako se osjećate? Ošto. Ajde, daj se više. Čekaj čoveka da go dokumentiram kak leži. Pa. Tuto na autobu, autobusi, koli kamioni. Vrlo ti se tako. Najde čoveko od komiteta. Ja mi i mene tuk sam. Razbiraš? Da, od dole na tuk. Ja, ста е много яка пичка, сега ще видя, къде я представам. Она се вика Майя. Иначе работим в събранието. Работим в събранието пред Влада. Ja, те гледай каква гъбица има, много яка работа. Слава пичка, я за щата пръче, но в пат от гледения си на хвороб, и аз. Вижте как я документирам това сега. Е, уйде да там веки и викам те и не се не пак е веки в камерата, не има толкова. Я го човек с точко, както шалта. Я го яли с парта се може, е. Я го човек тук како отмара. Я ги сендвичка се тук. Внатре. Колко коли да са веки спиени. Я го и Гюркено. Спортска облъжувалница Спортлайн. Да, одеме на пауза, е бабата яде кикирики там. Нещо. И те така. Мала пауза. Се яваме после рекламите. Е, я та от там ще видя Мара Школската от Ярголица ще ни беше. Ще оде сигурно нека и с компранията, тъй председателно нещо има. Работичка. И сте така. Иначе, ва е тук най-елитната улица в Скопие. Тук е аж на всекова